Така изглеждаше преди 40 години първата извънстолична телевизия в България. БНТ Пловдив даде на националния ефир първото икономическо ток-шоу за 1 милиард. Емблематичното и просъществувало над 10 години в национален ефир предаване адреса 4000. Лица като Нери Терзиева, Живко Желев, Пепа Славчева. Сега екипът продължава да поддържа високото ниво на професионализъм, а медията, която винаги е била близо до хората, отдавна е спечелила доверието на зрителите. Не случайно и рекламният слоган на БНТ Пловдив е телевизията с очилата, за да виждаш по-добре. С какво БНТ Пловдив печели зрителите? Новинарските емисии, в които зрителят вижда себе си и проблемите си. Предаването Еко, отличено с множество награди, сред които тази на Ирландското посолство на името Джеймс Баучър, на Охридския фестивал, на фестивала Зелена вълна в Копривщица и на наградата Робер Шуман на Европейската комисия. Предаването Зона живот, което освен темите за лова и риболова, разработва и теми свързани с здравословния начин на живот, съхраняването на биоразнообразието и отговорното отношение към природата. Обзорното политическо предаване Местно време, носител на награда Пловдив за журналистика за 2010 година. Предаването Метафора, което продължи идеята на кампанията Голямото четене и е оазис за книгите, четенето и четящите хора. И още студентското предаване Студио ВУЗ, спортното стадион и културно-образователната рубрика Знаете ли че? Сега екипите на телевизионните центрове на БНТ в цялата страна създават предаването България днес, което се излъчва по сателитния канал България свят. В основата на това предаване обаче стои форматът на още една от успешните продукции на БНТ Пловдив – Вечерен магазин, което спечели доверието на зрителите с актуалните разговори в студиото и ежедневните преки включвания, отново верни на професионалната норма, винаги близо до хората. Документалните филми на БНТ Пловдив също са едни от най-успешните продукции на БНТ. Филмът на автора Златин Бояджиев «Каменния град Перперикон» беше закупен за излъчване от телевизиите в групата Рай и групата Норд Вижън. Поредицата «Тайните на древните траки» бе отличен на фестивала за исторически и археологически филми Пловдив 2008 година. Филм от същата поредица бе номиниран на фестивала Осмата муза, а поредицата Средновековните крепости взе наградата за екип на Съюза на българските журналисти. По повод 50-годишния юбилей на БНТ, репортерите на телевизионния център в Пловдив изписаха на фасадата на сградата стихотворението на Валери Петров «Добрите писма». А добрите новини, свързани с програмата на регионите, продължават.